Здравейте хора, днеска ще играем Doors. Няма да са с моите приятели, защото те сега не могат да са заети. Така. Трябва да намерим някой, с който да играем. Ще отида и тук, за да джойнат хората. После ще играем Dusty Trip след тази игра на Doors. И моля ви хора, направете ме на 50 абоната, за да успеем да правим стримове на моя PlayStation и на YouTube. И така. Опа. Не. Ето тук ще джойнем, ето тези. Само 4, добре. Добре, 4 сме. Това видео ще бъде поне 25 минути. Ако искате стримове, такова да правим стар код в Fortnite, в Rec и в Roblox да направим стар код, просто се абонирайте за канала, последвайте ме в играта. Добре. И да почваме. О, 5 парички. Момичето не е видял, че има цели 25 парички тук при мене. О, тя е много бърза. Пича ще дойде ли при мене? Не. Той е при момичето. Шахта. Нищо. Значи те трябва да го намерят. Не, тук. Значи горе. О, значи при мен. Добре, добре. Добре, да търсим внимателно хора. Момиче е тук. Не, то не изостави, брат. Не е честно, този не изостави ето така. О, още пари. Имаме 130. Сега е напредък за нас. 2 килчета с злато. Това е много добре. Нищо. О, батерии. Ние нямаме фенер. Ние сме на 12-та врата. Бай да ви за сега. Добре, това е паднало. Шкафче. Това е така стая. О, момичето намери изхода. То бейкън взе парите. Нищо.
О, те са така. О, добре, от другата страна. Някой нещо вика, че там нещо пише за 410. Те отвориха вратата без мен. Това е много зле. О, добре, че е момичето, че ме чака. Тя е вка. Лошо. О, не! Не. Чакайте ме! Добре, ето тук съм. О, кюче! Имам 210. И другата стая тъмна. Още една тъмна. Боже. Още една. О, добре. Завърнахме се. Още една. Това не се отваря. Никоя не се отваря, буквално. Никоя врата не се отваря. О, боже. И тази... Това е най-гличокото нещо, брат. О, аз се джъмпскернах. О, те се я намерили. Още една. Стига, бе. What? Чух ръж. Буквално го чух. Той е фъка. Не. При него не се крие. Си е много пари. Те силно имат повече от мене. Те ми гипат всичките. Не го ли намерих ключа? Брат. Как не сте намерили? Ето, намерил го е бейкън. Браво на тебе! Ти как си толкова добър? Чест. О! Той е бил отворен. Супер. О, още едно килче. Леле, тук съм запукатял. Не, момиченце. Няма да гепиш моите пари. Тук няма нищо. О, те слопик. Едната трябва да рискуваме. Какво правиш? Аз го намерих. О, чички. Ние бяхме са 33-та. Не е тази.
Ехо, хора, елате тук. Тук сме. Уф. Добре, сега внимателно. О, какво правиш? Другата е. Предно. Пак предно. Имаме. Ох, варим това. Хюче. Няма нищо. Ние коя врата сме? О, не. Аз няма да изкувам. Този мисля, че знае. Да. Мигна. О, то умре ли? Мамка ти. Мразате, жено, мразате. Мразате, жено, мразате. О, брат. Бяхме близко до 50-та врата и просто това момиче... О, брат, не. Добре, да играме сега Dusty Trip. Да се опитаме да минеме, да покараме малко колички. Ох. Извинете, че обиждах, но ядосах се просто. Ей! Пет човека сме. Добре, трябва. Чува се как ще караме 5 човека. Ни трябват. Ние сме цели... колата е само за 4 човека. Ние сме цели 5 човека. Това е луда работа. Това е ново. Според мен това е ново за показването. Това е от евент. Това е отново от апдейта. Благодаря, че са го сложили. Защото ми помага. Не можеш да караш, бе, брат. Брат, това се опитва да кара, ама не може. Не, да оставиме това и да вземе багажника. Пък за багажник. Така. Може ли? Не искам да се хващам за колата. Де. Винаги така става. Един път успееш да тръгнеш в играта и просто колата ти спира. И нищо не успееш да направиш. Тук трябва да слагаме двигатели такива. Добре. Да сложиме задната част на колата. Тази лада изглежда готина. Изглежда файер, брат. О май гаш. Дано потръгне, дано.
Били умря. Нищо. Няма... Така като Били умре, е по-малко хора. Са 4 и само... Добре, ти сложи вдигателя. Така, може да тръгнем заедно. Така ще сме 4 човека в кола. Те правят зоната, нали? Не. Да не са взели горивото. Защото после нямаме гориво. Нямаме ли гориво, няма тръгване. Двама правят това. Това ли беше зареден? Защо? Бургер. Леле, какво стана? Стига да махни го. Ама защо е запален? Брат. Не, ти се оправи с това. Аз си дам тази работа. Дай. Там имаше едно листче и пише, че е по-безопасно да се тръгне по... Знаете ли какъв начин? Да играем на дезерт мод. Добре, той е сложил радиатора и енджина. Сега трябва да го филнеме. Да филнеме колата. Айде. И да сложим един багажник. Няма да го слагаме или ще сложиме. Не бе! Няма мърдайте бе! Хора, ние ще имаме това видео около 40 или 30 минути. Колко се едно... Не знам колко, но така дълго бе. Бързо го затворим. Добре. Лелето пикап изглежда супер готин. Изглежда супер готин. Готов за каране. Ако потегли това нещо, ще се дадам. Я да видим как се кара. Аз ще карам. Аз. Не ми вратата. Това не потегля. Това е потегля. Това не потегля. Виж, този е дори по-тежък и от колата. Моля. Къде отиде гумата? Не този. Сложи се там. Ето, оправих го. Оправихме колата. Ние двамата сме останали. Само може да потегляме здравото. Само не провалим мината нещата. Той се връмна. Не знам защо. Аз ще сложа това. Багажник, носиме багажник. Какво е това? Добре, сложили сме го. Сега ще сложим това. И тая кутийка. Трябва да сложим гуми на това. Първото. Почваме. Този чисти. Мисля, че се опита да почисти. Какво?
бален гън. Кой е спечелил бален гън? От той слага неща, бро. И готова ни е колата за тръгване. Само напомня на нашия приятел да се качи. Ние затваряме. Бам. От това потегли! Айде, брат! Айде, брат! И ще тръгвам без тебе. Ей, ние почвахме да караме. Да. Минахме първите ни 100 метра, хора. Този не си затворя вратата. Препоръчвам му. Ей, ние караме. О! Само да внимаваме за някакви пропасти, все едно камъни или такива. Това видео ще бъде 40 минути, а за тези 40 минути ще стигнем поне 5000 метра. Да, 5000. Добре, че взехме гориво. И сега, като видим някое място, ще спреме там и ще вземем гориво. Още гориво. Ама бъвчетата някак не може да ги убиеме, защото няма оръжие. Ако с тебе не е така. Ние караме с 40 сега. Това е много бавно. Радваме се, че потегли бебчето. И да. Опитвам се му дам още газ. Ама това е максимума. Където може. Може и повече. Опитвам се да му дам газ. Ама трябва да е такова като... все едно да се спускаш. Сигурно като се спускаш ще набира повече. О, място! Виждам място. Ще спрем и там. Хора, почти направихме първите ни 1000 метра. Супер. Това не знам дали какво... Аз не знам какво е това. Това е място за бъвчета. За бъвчета. Ще спрем ето тук. Спри кола. Спри кола. Изследваме. Добре. Отиваме ей там. Надяваме се да няма нищо и да има гориво и нещо за хапане, че огладнявам. Добре, да търсиме. Оф, много бързо се огладнява тук. А, това си е такова място без нищо. О, кутии. Нищо. Това не ни помага. Идеш ли, брат? Ами... Ние огладняваме и мисля, че ще умрем от глад. Трябва да побързаме. То накрая пича ще го оставиме тука. Защото се бави. Айде, идвай.
Не можем назад. Трябва. Той нещо си говори. Не, защо не си затвори вратата поне? Нищо да стръгваме. Надявам се да не умре. Хиляда метра най-накрая. О, торнадо! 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 Торнадо, торнадо! Внимаваме. Първото ни торнадо. То пиче му е тъпо. Ето го! О, изглежда твърде здраво и смъртоносно, така че трябва да сме внимателни как караме. То нищо не ни направи. Трябваше пича, мисля, че да си седне на място. Да, той... Ще умрем. Помощ. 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 Къде сме? Къде сме? Къде сме? Ето, чак там е пътя. А на мене... Не, аз левкам. Не можем, хора, просто не можем. Добре, искате ли сега да играем The Strongest Battleground? Защото ще ни останат още 12 минути. Тъкмо ще направим малко убийства. Защото ние се опитваме да направим цели 1300 кила на играта. Но опитвам се да направя 1300 кила на играта. Не, оставиме. Стига да бъди добър. Нали знаеш, че няма да нацелиш? Нали знаеш, че няма да нацелиш, краби пади? Остави ме на мира! О май гад, не знам как го мина. О, смазах дъното. О, аз знам как да побеждам. Дай ми го. Исках да го убия. Мразате. Мразите. Буквално всеки мрази. Всеки мрази. Да мрази. Как не успях? Всеки мрази.
краби падито. Не. Поне направихме тази техника с Flowing Water, поне. Правихме техниката с Flowing Water. Не! Аз не знам и как я направихме, защото... Ако мислите, че са готини видеята ми, пишете долу в коментарите. И може да лайкнете и да се абонирате. И да шернете видеото, за да знаят повече хора мен. Трябва ли да бия този? О, леле, колко малко лафи. Колко... Леле, какъв му е пинк на този? Той е с 1000... Той е с 8000 пинк. Гледай го. Гледай! Съжалявам, пич. О, още един за убиване. А той левна. Той левна просто. Правилно. На. Ти заматна мен. Леле, аз за малко направя твистед Киото. Колко пинг си, брат? Колко пинг? Не. Не. О, мен ли биеше? Мен ли биете? Айде. Този ако ме победи. О, този е нук. Ей, сега ще го победа. Гледайте само как го победа. О, бягаш ли? Айде! О, Куко Янди. Да? Аре стримче. Ами аз правя сега видео, ама ще го спирам. Ами и до утре.